Това съм аз, Елица Цветанова-Луканова. Студент по кино и телевизионна режисура в Нов български университет. Готино място, пълно с много интересни хора. Нова сграда, модернизирана. Има си всичко. Кафене за отдих и закуска, копирен център, голяма заредена библиотека и аудитории пълни с всичко необходимо, за да протичат лекциите безпроблемно. Харесвам това място. В личен план съм най-щастливото момиче на света, защото живея с най-невероятния мъж. Той ми прави романтични подаръци, помага ми в домакинството и ме глези постоянно. Обичам го. Любовта е толкова велика, че дори математиката е в грешка пред нея, защото в случая 1+1 е равно на 3. Да, на 3, защото си имаме куче, за което ще ви разкажа после. Тази година е последната ми в университета и затова отивам до администрацията, за да разбера какво ми остава, за да се дипломирам. Добър ден! Добър ден! Бихте ми казали колко кредита ми остава, за да се дипломирам? Да, разбира се. Вашия факултетен номер? 35 695. Значи, вашето име е Елица Луканова. Да. Само да направим проверка. Значи, в настоящия момент вие имате взети 102 кредита. Остават ви още 138, и да стана 240 за дипломиране. Добре, благодаря много. Приятен ден! И на вас. Предстои ми голямото учене. За да се разсея от тази потресаваща новина, ще ви запозная с нашето куче. Това е Ела. Кръстена е на мен. Тя е яко дива, много игрива, страшно пакослива, но все пак и невероятно красива. От всичко най-много обича да яде и да играе с приятеля си Бъди. Погледнете я. Не е ли прелесна? Не знам какво ще се случи по-нататък, но искрено се надявам да се дипломирам успешно до година. Стискайте ми палци. Това е от мен. Чао!